Здравейте, това е Пресечна точка. Предаването за геополитика, отбрана и сигурност на военният телевизионен канал. Модернизацията на българската армия се случва постепенно. Процесът по придобиване на бойната машина за пехотата Страйкър вече е стартиран и се развива. Продължава и обучението на българските пилоти за F-16. Материалното и социалното осигуряване на военнослужащите е друга много важна тема, защото именно хората са най-ценният ресурс. Въпросите, свързани с националната и съюзната сигурност, също не могат да бъдат пропуснати в един разговор с министъра на отбраната, професор Тодор Тагарев, който започва сега. Останете с нас. Казвам добър вечер на министъра на отбраната, професор Тодор Тагарев. Добър вечер. Много ми е приятно, че приехте нашата покана и че сте в студиото на военния телевизионен канал тази вечер. И да започнем направо с бойната машина за пехотата Страйкър. На какъв етап от своето развитие е проекта? Проектът за инвестиционен разход беше одобрен от Народното събрание през ноември месец. Самото изпълнение на проекта ще се случи чрез няколко договора с правителството на Съединените щати, всеки от които ще изисква ратификация от Народното събрание. Първият договор вече е сключен, той е ратифициран и е направено първото плащане в края на миналата седмица, така че самият договор е в сила. Очакваме машините да започнат да пристигат след средата на 2025 година и до средата на 2028 година да бъде изпълнен целият договор. Със сигурност е любопитно за военнослужащите, господин министър, пък и за други граждани, които ни гледат, да разкажете относно това какви способности ще осигури тази машина за нашите сухопътни войски. Със сигурност ще има и нужда от обучение за личния състав, който ще я използва. Ние говорим за няколко типа машини. Първо са 6 типа бронирани машини на основата на базата на Страйкър, плюс няколко типа спомагателни машини. Договорът е много комплексен. Той ще осигури създаването и действието на 3 батальонни тактически групи от състава на механизирана бригада. Т.е. ние имаме повече машини, отколкото са необходими на 3 батальона, но не всички машини, които са необходими за една механизирана бригада. За тази цел вече има предвидени други проекти в близко бъдеще. Подготовката на военнослужащите ще започне още от 2024 година по график, за който отговарят сухопътни войски, който ще бъде договорен с изпълнителите допълнително. Самата продължителност на подготовката е различна за различните видови машини, за различните видови специалисти. Някои от тях са доста сложни. Например, тези машини за разузнаване, които са там, има няколко вида сензори. Но графика ще бъде направен така, че към 2028 година средата да имаме практически всички да бъдат боеспособни, а част от тях да бъдат боеспособни в предходните години, заедно с постъпването на тези машини. Имаме ли яснота относно това как ще бъде извършван подбора на хората, които ще се обучават и които ще работят с тези машини? По-големият въпрос е не за подбора, по-големият въпрос за комплектоването, тъй като тази техника е предвидена за 61-а механизирана бригада и тези, които служат в 61-а механизирана бригада, ще бъдат първите, които ще получат нова съвременна бойна техника след повече от 30 години, през които ние не сме закупували нова техника, бойна техника за сухопътни войски. Нека да поговорим малко и по темата F-16. Също друг много ключов момент, свързан с модернизацията на българската армия. Добре известно е, че обучението на нашите пилоти в Съединените щати за този тип самолет продължава. Имаме, мисля, че 1 или 2 вече подготвени. Актуалната ситуация по темата каква е към момента? Да, програмата е доста амбициозна. Голяма част от летателния състав, на който първоначално ще разчитаме, ще премине подготовка в Съединените щати. Целта е с пристигането на първите самолети към края на първото 3-месечие на 2025 година ние да имаме и подготвени пилоти. Междувременно върви подготовката на инженерно-техническия състав, като към момента сме на етапа на подбор и обучение по английски език тук, но една част от инженерно-техническия състав също ще премине подготовка в Съединените щати.
Така е направена програмата в доставка на самолети, оборудване, подготовка на летателен инженерно-технически състав, че много скоро след пристигането на първите самолети ние да имаме възможност те да започнат да летят тук, защо не няколко месеца по-късно и някои от тези самолети да носят и бойно дежурство. Как стои въпрос с готовността на трета авиобаза, нали така, която трябва да ги приеме? Сега, доколкото аз така съм следил темата и доколкото си спомням, там мисля, че също имаше някакви забавения по едно. Това е едно много сериозно предизвикателство, тъй като докато публично се говореше основно за забавянето на строителството на самолетите, се оказа, че много малко е направено и с закъснение са стартирали проектите и за изграждане на инфраструктурата. В момента това е един от въпросите, които са постоянно на вниманието на ръководството на Министерството на отбраната. Има графици, според които трябва да сме готови на време и опитваме се да идентифицираме рискове и там тези проекти, които са по-рискови, за да не бъдат изпълнени в срок или в необходимото качество, да вземем допълнителни мерки. Надявам се много, че с пристигането на първите самолети ние ще бъдем готови да ги посрещнем с всички необходими изисквания. И все пак има ли някакъв риск това да не се получи точно така, тъй като би било, да не дава Господ, но би била една доста неприятна ситуация. Рискове винаги има. Самолетите да са на лице, базата да не е готова. За това управляваме рисковете. Да. Винаги има някакъв риск да не сме готови. Значи 100% гаранция никой не може да ви даде, но към момента плановете са всичко да бъде завършено в срок. Ползваме ли някакво съдействие за така създаването на тези успоредни процеси, така да се каже, защото аз, доколкото знам, в случай на необходимост и от НАТО може да се получи такова съдействие? Не, има програмен офис. НАТО не може да действа пожарно, така да кажа. Самия изграждането на инфраструктурата, за разлика от Словакия, например, Словакия е възложила подготовката на инфраструктурата на агенцията на НАТО, NSPA. И вече NSPA управлява тези процеси. При нас е тръгнало по друг начин, с многобройни договори от страна на Министерството на отбраната и това при липсата на адекватен опит е свързано наистина с тези рискове, за които говорим. Има и теми, свързани с сигурността по отношение на Черно море. Там мисля, че тази есен беше повдигнат въпроса за осигуряването на нашите брегове, брегови комплекси и така нататък. Да кажете нещо и по този въпрос. Сега, моята интерпретация е, че това също е по някакъв начин част от цялата тема за модернизация. Да, абсолютно. Разбира се, така е. В случая по-голям приоритет беше даден на бреговите противокорабни ракетни комплекси, тъй като добре е известно на аудиторията, че още от средата на юли месец Русия де-факто блокира една немалка част от нашата изключителна икономическа зона по повод на това, че провежда учения с бойни стрелби. Да, и няколко пъти удължаваше тези до момента, и до мен не е прекратяван, не са прекратявани тези ограничения. Това е доста сериозно провокативно действие от страна на Русия. Един от начините е ние да добием способности за защита, които са разположени на брега. И това е един от приоритетните проекти в програмата за инвестиции. И друг начин е ние да работим с нашите съюзници, които имат излаз на Черно море. Това са Република Турция и Румъния. И ние работим с тях и много скоро ще стартираме дейността на противоминна група на тези три страни, която ще бъде отворена за участие към други наши съюзници, така че да гарантираме безопасността на корабоплаването в пълния аспект. Общо взето, срещу тези провокативни действия ние обсъдихме цял спектър от действия, един от които е ускоряване на процеса за придобиване на брегови комплекси. Преди няколко седмици, мисля, че беше програмата за инвестиции в отбраната 2032 беше одобрена от Министерския съвет. Разбира се, тя трябва да мине и през парламента. Вероятно и това ще стане в обозримо време. Ние може би засегнахме някои елементи, които тя съдържа, но все пак да кажете в по-голяма степен какво представлява тя и защо точно такъв срок е даден до 32 година.
Така върви процеса на планиране. Ние имаме програма за развитие на отбранителните способности до 2032 година, която сега ще бъде в рамките на стратегическия преглед уточнена, прецизирана. Тази програма, някои нови моменти може би ще се появят. Затова реших да не променям хоризонта на програмата за инвестиции, тъй като това е един достатъчно продължителен период, включвайки и тази година. Това е 10 годишен период. Вече имаме много добра преценка на това какво ни е необходимо. Вече знаем тези големите договори колко струват, нали, какво има да плащаме през годините за тях и по този начин ние създаваме една много стабилна основа вече за управление на процеса на превъоръжаване. Оказва се, че с прогнозата за ръста на брутния вътрешен продукт, с гарантирано изпълнение на ангажимента за инвестиране не по-малко от 2% за нуждите на отбраната и някои други хипотези, ние ще разполагаме в този период с приблизително 18 милиарда лева. От тези 18 милиарда лева, близо половината вече са ангажирани с трите големи проекта, плюс съпътстващата инфраструктура. Това е изграждането на инфраструктурата на трета авиационна база, на военноморска база Варна и някои други свързани разходи. И с 3D радарите ние вече усвояваме близо половината. Останалата половина от тези средства, малко над 9 милиарда, ще са налични до 2032 година, но основните от тях са от 2027 година нататък. Но все пак тази програма, под контрола, по-голямата част от тях ще бъде публична, под контрола на Народното събрание, дава наистина една прозрачност, едни гаранции за ефективно изразходване на този много значителен ресурс, какъвто ние не сме виждали от десетилетия в България. И един друг нов елемент е, че предвиждаме за нас някакви значителни средства за научни изследвания, които да достигнат 1% от бюджета на Министерството на отбраната до 2032 година, което ще е вече над 50 милиона лева на година. Това са нови моменти в програмата, прозрачността, приложението с основните проекти ще бъде явно, приоритизацията ще бъде ясна, разходите за научни изследвания ще бъдат ясни и моя екип вече работи, за да видим от следващата година кои проекти трябва да бъдат стартирани и кои трябва да започнат подготовката, защото не може да чакаме да се появят отново големи пари, за да сключим големи договори. Паралелно ще върват няколко проекти, които не са малки сами по себе си, по-малки са от тези трите основни проекта, но също са на доста сериозни суми. Сега, по отношение на процента от брутния вътрешен продукт за отбрана, от 2024 година той вече става 2%. Дори малко ги надхвърля. Да. Но това като че ли към този момент по-скоро вече изглежда като препоръка минимум, за разлика от начина, по който стояха нещата преди година или две. В този смисъл в следващата и в последващите години въобще как да очакваме развитието на този въпрос? Това е съюзната политика, това е разбирането и на кабинета, че 2% вече са минимум. За целите на планирането ние сме приели в утвърдената бюджетна рамка за следващите 3 години 2,05, след това имаме 2%, след това имаме около 2,3%, имайки предвид големите плащания по основните проекти. След това за целите на планирането сме приели 2%, пък живота ще покаже дали те ще бъдат достатъчни или ще се наложи да бъдат увеличавани допълнително разходите за отбрана, зависи от развитието на средата за сигурност. Да. Що се отнася до, тъй като аз казах и в началото на предаването в моя анонс, че все пак хората, те са най-ценния ресурс и в това предполагам, че никакво съмнение не може да има. В този смисъл модернизацията, всичко това, което казвате, със сигурност така води до прави армията по-привлекателна, но при всички случаи трябва да поговорим малко, господин министър, и за заплащането, за социалните пакети за военнослужащите. Все пак, както е добре известно, и то не от вчера, имаме и така некомплект да решаваме и такъв проблем. Да, за съжаление, проблема с некомплекта се оказва траен проблем. До момента не е намерено решение на този проблем. Ние се стараем и търсим решения. Едно от тях е с повишаване на заплащането, с приемането на бюджета за тази година. Заплатите на всички в системата на Министерството на отбраната бяха повишени, като най-малкото повишение беше 10%. През ноември месец
подписах заповеди за допълнително материално стимулиране и за награди на всички, които работят в системата на отбраната от 1000 лева чисто за тези, които са били през цялото време и нямат някакви нарушения през този период. Народното събрание взе решение, което ние подкрепихме, да бъдат увеличени стипендиите на курсантите. И тази политика ще продължи. За следващата година с не по-малко от 10% ще бъдат увеличени заплатите. Това са очакванията. Дали това ще е достатъчно, за да започне да си повишава броя на хората, които са в униформа и които са гръбнака на тези отбранителни способности? По-скоро не. Ние в момента правим един комплексен анализ, търсим комплексни решения на въпроса с некомплекта. Ние не го дефинираме като проблема с некомплекта, ние го дефинираме като това да може ние да призовем на служба, да дойдат на служба, да бъдат подготвени по адекватен начин и да бъдат задържани хората с висока подготовка, за да може да ги имаме тези способности. Дълги години имахме хора, нямахме пари за въоръжение, за подготовка, сега имаме пари за въоръжение. Проблема е с хората, ситуацията се изменя, но за това точно и стартирахме стратегическия преглед и очаквам да намерим едни работещи решения. Кой е правилният подход? Има ли правилен подход в търсенето на решение на този въпрос? Тоест, стимулирането трябва да бъде еднакво за всички или по-скоро трябва да бъде ориентирано към тези групи, където има най-голям недостиг, или има някакъв друг вариант? Няма решение, което да се основава само на една или две мерки. Отново ще се върна към тезата, че ние правим комплексен преглед и комплексен анализ на възможните мерки и да търсим някакъв баланс, който ще ни даде възможност да наберем хората, да ги обучим, да ги задържим тези хора, да ги използваме по най-адекватния начин. А тук въпросът не е толкова по категориите военнослужащи, колкото по това, кои са ни приоритетните изисквания към способностите на армията и кои са тези формирования, които трябва да се поддържат в най-висока степен на готовност. Да. Реално фокусът ни ще ни бъде към тези формирования с офицерите, сержантите и войниците, които служат в тях, които трябва да бъдат с най-висока степен на окомплектоване. Практически трябва да търсим 100% окомплектоване на тези формирования и основният фокус ще бъде именно там. Как да пренасочим хората, с които разполагаме или къде да набираме нови хора, така че те да бъдат окомплектовани 100%. Следващата група формирования, към които изискванията също са доста високи, примерно от 10 дни до 30 дни, където може да си позволим някакво комплектоване от порядъка на 90 и няколко процента и една малка част от хората да идват от резерва, примерно. И важното е именно там да бъдат тези хора и тези формирования да могат да действат, да имат най-добри способности. Не, например, имаме случаи в някои формирования, в които щабни длъжности, логистични длъжности са окомплектовани напълно. Обаче в бойните подразделения имаме ниско равнище на окомплектоване. Трябва да имаме едно равномерно равнище на окомплектоване за тези с най-висока готовност, близо до 100% или 100%, така че да могат да действат формированията в зададените срокове. И това е водещото съображение. Тях да ги окомплектоваме с всички категории военнослужещи, които са нужни за тях. Сега ще навлезем в една тема, която за съжаление е доста актуална и изглежда, че става все по-актуална не само в нашата страна, но особено в нашата темата за дезинформацията и фалшивите новини. Просто тя има много директно отношение към националната сигурност и към отбраната. Как да се справим с това? Тъй като без съмнение, когато се говорят неистини от типа, че български военнослужащи ще бъдат изпратени на фронта в Украйна, това не може да не оказва влияние върху такива потенциални кадри на българската армия. Или когато се твърди, че машината Страйкър е много лесна за унищожаване, ефекта най-вероятно е за съжаление, такива пропагандни дезинформационни кампании се водят по много канали в България. И в тази ситуация за първи път в българската история имаше вот на недоверие по въпроси на отбраната. Да. За първи път. Да. При което аз заявих на представителите на политически партии в парламента, които предизвикаха вота на недоверие, и то един от доводите беше за този голям некомплект, че реално това е резултат на техните действия и на тяхното участие в дезинформацията спрямо българското общество и в частност спрямо хората в униформа. Как може да се борим с това?
Министерството на отбраната има ограничени възможности. Аз мисля, че правим каквото е възможно чрез вашия информационен център, телевизионния канал Българска армия, структурите, вестника Българска армия, структурите в армията и в министерството, които се занимават с връзки с обществеността. Ние не можем самостоятелно и ефективно да противодействаме. Това е национална задача. Даже не бих казал на цялото правителство, ами на цялото общество, защото тази отбрана е за обществото. Тя не е за да пази държавата. И всеки има интерес да бъде неутрализирана по някакъв начин. Въпросът обаче е много комплексен. Той е свързан и с политически партии, медии, външно влияние, финансиране. И в това отношение решенията не са в моите ръце, като министър на отбраната. Ние трябва да търсим и на ниво Министерски съвет, което добре се разбира, но и на ниво общество, че не може да си говорим и така на празно, как тия машини били щели да гърмят като пуканки, което си го позволяват депутати от трибуната на Народното събрание, нали? Което е, как да кажа, противоречи на българските интереси и работи в чуж интерес. Когато обаче става въпрос конкретно за сферата на отбраната, тъй като когато актуалната тема беше свързана с самолета F-16, там също имаше доста дезинформация, дори имаше противоречащи си дезинформационни твърдения, които се появяваха в общественото пространство. Сега вече споменахме и за тези твърдения по отношение на машините Страйкър. Можем ли да кажем, че самия сектор на отбраната също е обект по някакъв начин на дезинформацията, защото честно да ви кажа, на мен ми се струва, че целият процес на модернизация е под такъв натиск? Определено е така. Пример, който дадах с F-16, имахме две крайни твърдения. Едното е, че са много стари, а другото е, че ние купуваме самолети на чертежи, които все още не съществуват. В тези дезинформационни кампании истината е последното нещо, което интересува рупорите на дезинформацията. Нали? Важно е те да объркват хората, да внасят недоверие в всичко това, което се прави. Аз искам да уверя зрителите на военно-телевизионния канал, че първо ние имаме изключително висок ръст на разходите за отбрана и моят екип и военното ръководство прави всичко възможно тези повишени разходи, тези повишени средства да бъдат използвани по най-рационалния и най-ефективния начин, за да може ние да развием националните отбранителни способности и да ги интегрираме в съюзните отбранителни способности, защото колкото и да инвестираме в национални нужди, нашия огромен бюджет за следващата година е бюджета на Пентагона за един ден. Нали? Ние трябва да използваме мощта на Съюза и това е цялостната ни политика. Нали, изграждаме нови способности, така че да може да действаме заедно с нашите съюзници при гарантирана оперативна съвместимост, гарантирани условия за разполагане и осигуряване на наша територия, взаимодействие с съседни страни, защото това е начинът да гарантираме сигурността си, отбраната си, да възпрем един потенциален противник, ако той все пак реши да тръгне срещу нас, ние да гарантираме отбраната и териториалната цялост. И мисля, че доста добре се справяме, работейки в тази посока. Дезинформацията ни пречи, пропагандата ни пречи. Не толкова, че ни пречи на нас, колкото пречи на обществото да разбере какво ние реално правим. Малко ни е трудно в този мощен дезинформационен поток ние да прокараме своята теза, но аз съм оптимист от тая гледна точка, защото независимо какво приказват, системата си работи, ние си подготвяме си проектите, възлагаме си проектите, ще започнем много скоро да получаваме. Някои получават вече нови въоръжения, ще виждаме все повече и повече нови въоръжения, по-голям брой учения, по-интензивни учения. Нашата армия ще става все по-добра и то в близките години. Руската война в Украйна продължава. От тази гледна точка можем ли конкретно да дефинираме стратегическите интереси от гледна точка на национална и съюзна сигурност? Стратегически интерес категорично е възстановяване на международния правов ред, което няма как да се случи, ако един агресор, ядрена сила, придобие 1 квадратен километър територия. Да не говоря да отцепи 20% от
от съседна страна, каквито са намеренията, и то вероятно са по-сериозни намеренията на президента Путин. Така че това категорично е в нашия интерес. Международен правов ред, възстановяване на границите, възстановяване на нормите на поведение в международен план. Докато тези норми и това мислене го няма в Кремъл, то няма да се появи от само себе си, то в наш интерес е да помогнем на Украйна, за да може тя да защити собствената си територия и по този начин да не позволи на тази агресия да отиде в други посоки и в други страни, което би било за нас един много лош сценарий. Също го казвах в пленарна зала за тези, които протестират за това, че даваме помощ на Украйна. Аз им казах, че ако Русия успее да постигне целите си в Украйна, подгответе се да удвоите минимум ресурсите за отбрана. Бюджета за отбрана. Да. Ще продължи ли под помощта за Украйна? Да, разбира се, да. Имаше няколко решения и на предишния, и на настоящия парламент в тая посока. Има решения. Ние имаме много ясно разбиране в мнозинството от парламент. Между прочим, тези с дезинформационните тези, те са около 1/4 от нашия парламент. Някакси, понеже са много гласовити и постоянно са по медии на трибуната и с крясъци, и с обиди и така нататък, хората може да останат впечатлението, че едва ли не те са повече. Не са. Те са малцинство и то много сериозно малцинство. Ние имаме подкрепа в Народното събрание за всичко това, което правим, и аз съм сигурен, че тази подкрепа ще продължи в това Народно събрание. Въпросът за изпълнителната власт, частно за Министерството на отбраната, е как тази подкрепа да се трансформира в реални отбранителни способности. Има още един конфликт, който е в активно състояние в Близкия изток, след като на 7 октомври Хамас нападна Израел. Той постави ли някакви по-специални въпроси пред страната ни? Много хора може да им се струва далече Персийския залив, Аденски залив и така нататък, да им звучи много абстрактно. Ами 2 кораба са овладени от чужди сили с български моряци. Това е за пръв път от 5-6 години. Някъде сомалийските пирати отново завладяват кораб и на този кораб има 8 наши моряци. Така че това има пряк ефект върху това сигурността на страната, сигурността на българските граждани. Отделно голям проблем би било, ако конфликта излезе от границите на ивицата Газа, отиде, например, към западния бряг, към Ливан, Южен Ливан, което за нас би бил доста тежък сценарий, тъй като неизбежно ще генерира сериозни мигрантски потоци и ще увеличи мигрантския натиск, който така или иначе за нас е проблемен. Успяваме да се справим в момента, но при едно нарастване в пъти, това отново ще изисква много голямо натоварване и много повече ресурси. Затова този конфликт е важен за нас и България подкрепя търсенето на трайно решение на този конфликт. Водим този разговор в самия край на 2023 година. В този смисъл не мога да не ви попитам, да не ви предложа да дадете вашата прогноза относно състоянието на международната сигурност за следващата година. Може би да се надяваме на някакво овладяване на напрежението като цяло? Много трудно е да се прогнозира ситуацията в сферата на сигурността. Виждате, че никой не очакваше събитията от 7 октомври, когато Хамас направи тази мощна терористична, явно добре подготвена атака срещу Израел с над 1000 загинали, отвлечени хора, постоянен практически ракетен обстрел на Израел. Нещо такова винаги би могло да се случи. Въпросът е ние да урегулираме конфликтите, доколкото може тези да бъде намерено трайно решение на конфликтите. За Украйна казах вече трайно решение само тогава, когато Русия се прибере на собствена територия и приеме някаква линия приемлива на поведение в съответствие с международните норми. Урегулирането на тези големи конфликти би успокоило обстановката в средата на сигурността, но армията е и за това да ни служи в условия на неопределеност. Ние не знаем какво ще се случи, но армията е една много сериозна застраховка срещу негативни развития, а пък в настоящия момент тя е инструмент да се справим с реални и сериозни рискови заплахи за собствената ни сигурност. И може би това, което остана, господин министър, е предстоят колените и новогодишните празници.
може би най-хубавите, най-красивите празници през годината. Вашите пожелания за тях към военнослужащите и цивилните служители от системата на Министерството? Аз искам да пожелая първо на военнослужащи и на тези, които са ангажирани в мисии, било то в Западните Балкани или на друго място извън страната, или на границата, или тези, които изпращаме най-редовно да обезвреждат невзривени боеприпаси, да са живи и здрави, нали, да си изпълняват функциите в един безопасен начин, всички да се приберат по домовете си, тогава, когато дойде време да се приберат, защото и на празниците някои от тях ще бъдат ангажирани. Да. Искам да пожелая и на техните близки и семейства, на цивилните военнослужащи и на цялата аудитория на Военно-телевизионния канал щастливи, топли, уютни празници и да е здрава новата година. Много ви благодаря, че бяхте гост тази вечер в студиото на Военния телевизионен канал. Хубави коледни и новогодишни празници и на вас. И така се надявам и ще очаквам през новата година отново да участвате тук в това студио. Благодаря, разбира се. Хубава вечер ви желая. И на вас. Уважаеми зрители, така приключва тази вечерщо издание на предаването Пресечна точка. Гледайте ни и на сайта Army Media BG, в YouTube канала на Информационния център на Министерството на отбраната и в ефира на Видимо и невидимо ТВ. Приятна вечер!